Изведа! Не, няма горе с болка и страдание, безчестие и срам, които в моите и твоите види не съм съзирала. Ама какво говори се навред в града днес? Божът повелява с нова заповед. Не си ли чула за петая подготвена за близък нам човек от върховете му? На Антигон, година на своите век не зная, нито скръбна, нито радостна. Откакто своите брати ние загубихме в едните ден, един от друг погубени, разбрах, че тръгнали са арбийските войски и нищо повече. Ала не съм скръбна, нито радостна. Какво? Глежда силно развълнувана. Крайно да сторява гроб един от братята ни, а другия лишава. Положил, както казва, е толкова, според закона и по обичаите. Земята го пратил с чест при мъртвите, а за да бъда напълник нещастния, издал бил той заповед до всички. Ни плач за него, ни погребение, да се остави неоплакан, незарит, богата плячка за пернати хищници. Всичко той не смятал за шега и непокорникът. Прибит ще падне от народа с камъни. Ще видим днес дали си благородница или златни прадите и нищожество. Какво бих променила аз, нещастнице, с твоя труд и своето мълчание? От тебе чакам помощ и съдействие. Каква беда, какво си пак намислила? Ще погребе задружно с мен да мъртвя. Да го погребваш, въпреки забраната? Да, аз. Щом ти не си съгласна, моя брат и твой, това не е предателство. Злочеста, при Кироновата заповед. О, той не ме отклони от пътя ми. Горко ми, сестро, помисли как нашият баща умря в омраза и презрение. Когато изведнъж се разкри позора си, той сам избоде със сърце очите си. А майка му, която бе и негова жена, сама да прекъсна дните си. Най-сетне, нашите двама братя в един ден бяха копия кръстосали и паднаха един от друг с еднаква смърт. Мисли, едничко ние с теб останахме и ще погинем, щом против законите престъпим царска власт и царска заповед. Не моля вече, не желая твоето съдействие, дори да би го дала. Мисли каквото искаш, ама него аз ще погреба и ще загридна радостна, ще легна мила, родом с него. Милия, изпълнила свещен завет. По-дълъг срок ще трябва да се нравя на подземните, сред тях невеки ще лежа, а светото за боговете, ако щеш презирай ти. О, не го презирам, но силно съм дърна със своите съграждани. С това се оправдава и на любимия своя брат отивам в богата гръба аз. О, колко ме е страх за тебе, клечнице! За мен не се бой, мисли за себе си.
Комуто трябва, зная, угодила съм. Да би могла, но искаш невъзможното. Ще спра, когато стекнат в мене силите. Спри по-добре на време невъзможното. Ще намразя заради словата ти. Омразиш си с право на мъртвия, но остави без моето безумие да страдам. Знам, не се представя толкова, че да не бъде моята смърт за грязна смърт. Върви, що ми искаш? Ала знай, безумна си. След първата и дързост иде втората. Тя с нея се гордее, подиграва се. Не аз ще бъда мъж, а тя, разбира се, ако това и мине безнаказано. Да, нека ми е племенница, нека е най-близката от всички мои сродници. Не ще избегне тя, нито пък нейната сестра от най-ужасен дял. И нея тук аз обвинявам като съучастница. Извикайте я. Аз мразя, щом при явно провинение виновникът се смята гор с простъпката. Да, щом сестра ми се признава, сторих го. Участвам и носи от вината й. Не, правда не ще ти позволи това. Не пожела, не те изек със себе си. Не се свиня при твоето нещастие, да бъда участница в бедата ти. Мъртвецът знае на кого е делото. Не искам оби само празни приказки. Не ми отказвай, сестро. Нека с теб умра и да изпълни своя дълг към мъртвия. О, с мене не, това с което с пръстни си докосва не искай. Стига моята смърт. Какъв живот без тебе ще е радостен? Криодна питай, не го уважаваш ти. Защо ме използвам и измътваш толкова? Спаси се, не завиждам на живота ти. Няма ли да споделя съдбата ти? Ти пожела живот, а аз смъртта избрах. За да угодя на мъртвите. Ах, гледайте ви, граждани на града ми, как за последен път днес вървя и за сетен път гледам слънце, което вече няма да зърна. Хадес, който всичко приспива към брега на Херон, ме е повел жива. Недоочакала брак. Ах, моя жених, а Херон ще бъде фада. Ням ти го. Ала, знай, безумна си. Надо защо да смееш? Защо се смееш? Защо се смееш? Срещу твоите съграждани погледни. Това са оправдани. Наде! Не мога, смешно ми става. Защо се смееш ти? Иначе много не мога. Много ме натоварваш.